Fosta χώρα που τα εγώ έβρια στην την Σκάια Ινιές και Σκανδικά να έκανα τον Βίρα Εύαρ. Защо ми пачнаха тъпата дънске? Бате, аз там правих 45 секунди, направих глич. В смисъл, хора, гличовите са пачват. Просто няма как да си направите глич, който да ви толкова полезен. В смисъл, само си сменяш аутфита и по едно време, айде, аутфита не съществува. И трябваше да си правя аутфита от начало и знаете колко гадно биеш. Трябваше да го направя този аутфит от начало с всички гличови мличови. Така както е. Значи, днес ще ви науча да се направите слушалките, докторските слушалки. Първо, за тази цел ще ви трябва докторски аутфит. Его ди, парамедик аутфита. Та, в този аутфит якито, панталоните и шапката са най-важното. И слушалките. Но на вас ви трябва слушалки. Така, значи, не може да си гличните слушалките по... Ей този начин, ето там. Мисъл, може да си ги гличните с телескопа, някакси те да бягат и накрая просто сменят атфита и накрая той може да стане с шапки, може да стане с някакви други неща за главата и такива подобни. Мисъл, може да са глични с други неща, но ни с това, което вие правите, мисъл, с телескопа. И сега ще ви обясня как да си гличните ете на някой аутфит. Той е много лесен глича. Така, нека започваме. Първо, казваме, че имате този аутфит. След това отивате до вашия гардероб, апартамент и офис или в магазина. Избирате къде искате да оставите тия слушалки на някои от якетата. Примерно тук искате, на къде от тишърта си или където и да било. А панталоните може да си ги запазите ако искате, но аз не искам. И ето избирате просто някакъв аутфит. Обувките може да са някакви такива. Сега го казваме и те набързо. Тая шапка, ако искате да я запазите, тя може да се гличва с всичко останало. Може да се гличва с фестивални маски, с газ маски може да се гличва. Да видим още. Може да се гличва с това. Надали ще ви трябва на вас. Може да се гличат с тия аутфити, ето тук. Нали, тия маски. Абе, като цяло с всичко може да се гличва тая шапка. Абсолютно всичко. Няма нещо, с което да не може да е гличните. Или на което да не може да е подхожда. Все на някакво много рядко. Са на редки маски. И като цяло това е най-добрият аутфит. Мисъл, крил аутфита. Моя крил аутфит. За ранинган. Просто слагате ръкавици. Готово. Смисъл, ето ви аутфита. Мисъл, аутфита ви е готов. Та-да! Ами хора, не да с този глич да ви е харесал и да знаете как вече може да се трансфервате слушалките от някой аутфит до друг аутфит. Ами между другото помнете, докторски аутфит никога не трябва да го триете, да го имате като банка, защото за всичко може да ви потрябва. Ами хора, това беше от мен, надявам се този клип да ви е харесал. Моля, абонирайте се за канала, харесайте и коментирайте ако искате да има все още такива гличове. Бай-бай, бичас от мене!